пропукани стени, рушащи се тавани, влага и муха. В такива условия работят доброволците от единствения диабетен център в община Бургас месеци наред. Помещенията са на градската управа и за тях неправителствената организация плаща наем. Още през септември от сдружението сигнализираха за лошите условия, в които се грижат за болните от коварната болест. Жалвали се до общината, но без резултат. Преди дни отново поискали помощ от отдела по общинска собственост, по чието опеха е сградата, но и там ударили на камък. Това е невъзможно по нашите сили да се справим сами, защото е проблем от много дълги години. А не, че това ние не можем да се справим с него. Всъщност, използвахме много пари, хвърлихме много пари, но ефективност нулева. Със собствени средства от сдружението закърфали положението до момента. Сградата се нуждае от основен ремонт, за който според експерти оценители са нужни поне 10 000 лева. От организацията не надоумяват как след десетките сигнали и призиви общината продължава да нахае за собствената си сграда. И при положение, че там се обгрижват болни бургазли. Ние имаме материален ресурс, имаме секции, имаме маси, имаме бюра, имаме апаратура. Влажността вътре е огромна и това влияе върху качеството и на самите клиенти и най-вече върху здравето на хората, които работят. А там работят доброволци. Молбата за помощ, отправена към институциите, засяга стотици хора, които търсят помощта на диабетния център и намират в него не само квалифицирана, но и морална подкрепа в борбата с коварното заболяване.